Тарикат не ставаш, тарикат се раждаш. Еј, няма да завиш да те наказим. И баш таму Пепи, колкото и да ги копирате, няма шанс да ги достигнете. Те са оригиналът, който ги мрази само под краката. Им долази който му завижда, хич да не вижда. Кязим е много, Аудито Кватро е много силно, най-хубавата бърза кола кара само Кязим. Тариката специално само за Кязим. Калашника от Ихтиман. Ти си човека за 100 човека, който му завижда, хич да не вижда. Кязим е много, Аудито Кватро е много силно, най-хубавата бърза кола кара само Кязим. Тариката специално само за Кязим. Калашника от Ихтиман. Не ставаш, тарикат се раждаш. Ей, няма да завиждате на Кязим, колкото и да го копирате, няма шанс да го достигнете. Той е оригиналът, който го мрази само под краката му долази който му